тука има едни хора зад нас, които се служават страшно много. Изправете да представим музикантите, с които свириме от 2010 години, са винаги зад нас. Те са наистина невероятни и много им дължиме и това спокойствие, и този пулс, и всичко, което ни създават отзад. Почвам с чудото на баса. Иван Стоилов. Тук вляво от мен с малките барбанчета и кокче. Стефчо Цеков. Вляво от мен Николай Купринков. Са две момчета, които аз лично познавам от бебета още. Защото са синовете на Румен Бояджиев. Това са Румен Бояджиев, младши и Попче. Visoko, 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 visoko.